Старт! Бързо! Дея, тука, не отивай на там, тука се въртиш. Старт! Две. Бързо! Точно това казах, че не трябва да правиш. Бързо, бе, това бавно. Бързо. Старт! Борито! Печели, който пръв пипни и умит по главата. Бързо, отваря очите и търси! Бързо! Аз не мога! Давай, наведи се. Мой да сте. Всичко са въртети. Иде да гледаш лица. И лица. Така. Трябва да пипнете, който човек е даденият, ни участва. Трябва да пипнете човек с червен панталон. Бързо! Стоп! Средата, идете в средата. Така, всички. Айде, затвори очи. Трябва да пипнете, печели, който пръв пипни, оранжева билежка, лепната на стената. Елица беше. Затваря очите. Сега слушайте да знаете какво правите. Печели, който пипни черното тами. Черното тами. Ванката. Отивайте и затваряйте очите. Трябва да пипнете най-русото дете. Добре, Боре. Шинка!